ох, му мръза като си събуя чорапите, брат. И ги зафърля просто е така някъде и един се изгуби човек. Съм отвратително. Какво става, гайс? Добре дошли в днескашното клипче. Днес е някой ден от месеца. И отново не знам какво да правя. Но няма проблем, затова сме тук. Защото днес ще направим клипче за униформите. Защото след като разберете нещо за униформите, може да решите какво да правите с живота си. Да, много умно дете. За тази планета си. Малко съм по-почасал човек. Косата ми мяза набухал и въобще не съм за камера. Чай ще обърна по-хубава си профил. А? По-добре ли? Добре! Първо да кажа, това видео е по идея на Бум. Благодаря ти, Бум. Той пичи много на кефи. Дава много готини идеи и е доста обективен. Харесваш ми, Бум. Ако гледаш това, ебало. Реших да направя клипче с сценарии. Нямам много сценарии, но няма значение. Реших да поговоря за униформите, тъй като е някаква интересна тема, мисля. Да изразя моето нежелано от никого мнение. Да! Точно така. Добре дошли в първия ми опит за такова клипче, защото ми е малко странно акшене. Но може да ми хареса, може просто е така да правя клипчета и да изразявам мнението си пред камера. Не, което никой не му пука за него. Няма значение! Така, както може би някой от вас знае, аз съм работил на няколко места. Работих съм в Макдоналдс, в момента работя в H&M. В Макдоналдс имахме униформи. Тези униформи бяха отвратително гром. Чай, сега ще ви ги покажа. Чак. Хората, които гледат в угловете, най-вероятно ми е писнало да ги гледат тия униформи. Имаме вратовръзка, която мяза на... много грозна вратовръзка. Имаме риска с логото. И не... Абе, грозничка е. И тя е грозничка, да. Да. Имаме значки, нали, значка, на която съответно пише позицията ти, евентуално. Дали ще се сложа до края на клипчето. Имаме, може би, единственото яко нещо от цялата униформа, а то е панталонът. Панталонът е много стилен, много готин. Бих си го носил на абитуриентската. Ако ме видите с макдоналдския панталон на абитуриентската, да знаете, че съм си изпълнил задачата в живота. Точно така. Нямам служителското долнище, тъй като съм много луд и не са ми дали служителско долнище. Но имам служителска тениска и като се замисля тия неща трябва да ги върна. Така изглежда тя отвратително грозно. Няма значение. Това е униформата в Макдоналдс. Като цяло идеята на униформата предполагаме всички да изглеждат еднакво, да изглежда някакво по-компетитив сигурно нещо е такова, брат, да я знам. Но идеята за униформа реално идва от военните. Не мислите ли? Някакво военните са обличали униформи, брат, докато се стреляли там, някакви войни са се случвали, братле, за да могат да се различават, да не вземат да застрелят някой техен съотборник, сеща, не съотборник, как се нарича, колега? Не знам, брат, на военните, другите военни колеги ли са? Абе, брат, как се наричат на военните... военните колеги. Та според мен това е замисъл, човек. Някакво не виждам смисъл. Добре, аре, ако сте в някаква индустрия, I guess е окей да носиш униформа, нали? Обаче, примерно за училището, братле. За училище това е най-глупавото нещо, да имате униформи за даскалото, братле. Все едно, вие сте някакви, братле, 400 човека даскало, братле, и няма други като вас, разбирате ли? Вие сте някакви супер алфи, братле, и трябва да носите тия униформи, за да може всички да знаят, че сте от това даскало и че сте много умни. Еми не, брат, тъпо е, братле, и повечето униформи са супер грозни. И трябва да дадете по 25 лева за униформа. И какво правиш тази униформа, брат? Ходиш на даскало и какво като ходиш на даскало с униформа, нищо не печелиш от това цялото нещо. Не намирам смисъл в униформите. Защото ви ограничават. Ограничават вашето въображение за обличане и ограничават вашият вкус за външен вид. Точно така. Не се кефил на униформи, да. За щастие вече не нося униформа. Беше много приятно всеки ден да трябва да се прибирам и да си пускам за пране едната риза, докато другата се изсушила от миналия ден, за да мога да си я взема за другия ден и да ходя половин час по-рано на работа да си я гладя, тъй като в нас не можех да си гладя, защото нямам гладачка. Брат, нямам гладачка в нас, такова дъска за гладене. И да ходиш половин час да си гладиш, за да може да си прилежен и да си чист на всичкото отгоре. Якото е, че в момента в където работи имам супер много свобода от към дрехите. И това го одобрявам супер много, също и за училищата,
които нямат униформи. Това ви отличава, I guess, от другите. Не ставате еднакви идиоти, брат. Тези, които са носили униформа, знаят колко е досадно като цяло. Цялото нещо за униформата е супер изкривено. Не знам как от военните, брат, е дошло в даскало. Супер тъпо, брат. Има и някакви униформи, дето са много готини. Униформите в KFC, if you know, you know. Ха. Не, това е много глупо, брат. Аз тук си правя някакви... Правя някакви монолози, братле, и минало в главата ми ми скачат някакви антитези на моята теза, брат. Еба си тъпото. Но има и яки неща в униформите. Сега ще ви разказа яките неща. Та, може би якото нещо в униформите, нали, по-рано казах, че ви ограничават вашият стил и вашия вкус за обличане и така нататък. Но някои униформи преоткриват ваш нов стил за обличане, който може да ви харесва. Например, в принцип се обличам нещо по-дрипи, да? Не дрипи, брат, някакво по-кежуал. И някакво, откакто сложих униформата, някакво разбрах, че ми харесва да нося риски, примерно. И actually, по този начин преоткрих един мой стил, който ми отива до някъде, зависи. И ми харесва как стои на мен. Така че има и бонуси в униформите. Други бонуси, якото е, ако сте от някакъв тим, брат, ако имате някакъв отбор, да речем, играете в футбол, аре, най-близкото до всички, и някакво сте ги щупили от бой там някакви, братле, и минаваш покрай някакви хора и те ти виждат униформата и са някакво, ооо, той е от тези, и те ги щупиха, бе, братле. Е, това е яко, нали, отличаването. Нали, вече става въпрос за друг вид отличаване. Реално, супер много се бия със собствената си теза, но е така. Това е яко и го има. Та, този клип беше много, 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 много така тестов, да го нарека. Да видя как ще се чувствам с такъв тип видеа. Да може да споделите долу в коментарите, вие носили ли сте униформа и вашето мнение за тъпите униформи, брат. Значи, моето мнение е да не носите униформи. Това е глупо, братле. Трябва всеки да има собствен стил и не трябва да носим униформи, защото униформите са гадни, грозни и неудобни. Няма носите униформи. Надявам се да има още такива клипчета за нежеланото ми мнение, брат. Поделете вашето мнение, което аз желая обаче, долу в коментарите. И така, харесайте клипчето, ако ви е харесало, и се абонирайте за още, ако желаете. Ай, до следващия път. Ау!